Ако си мислиш, че София е пренаселена, то изгледай този клип до края, защото в края съм сигурен, че ще бъдеш на друго мнение. Най-напред, не казвам, че няма усещане за пренаселване. Казвам, че не е пренаселена спрямо възможности на къде може да се развива града и потенциала, който предлага. Първият проблем с усещането, че е пренаселено, идва от едно единствено място. И това не са гражданите, селените, които са дошли, инвеститори, строители или фирми. Това е общината. Всяка една страна по света, без значение дали е в Европа, в Африка или в Америка, процедира по един елементарен принцип. При изграждането и развитието на градовете се правят планове за 50, за 100 години напред. Гражда се ясна визия за целият облик на града. Подредбата на сградите, как ще изглеждат улиците, тревните площи, паркове, детски градини, училища. А без две думи, цялостната инфраструктура на града. И без значение кой е на власт, плана, който е за 50 за 100 години, не се променя. Каква е разликата в София ли? Проблема е, че тук